Хора в момента съм на София Christmas Fest пред НДК. Може би го знаете, то всички са ходили пред НДК и тук пред сцената. Ето я там. И тук две деца са се качили. Българска нормалщина. Ами аз искам да си хвърля бокуците. Аз как да си хвърля бокуците от тия две деца? Аз само да отида да ги се скарам. Съжалявам, братче, ама това е българска нормалщина за нашата държава. После защо нямаме държава? И после защо правим протести? Не и за туз. Бокуци има много, ама аз искам тук да си хвърля бокука. Това, че правят нарушение, това на мен не ме интересува. Аз нямам право да викам полиция, защото това в принцип не е от закона, ама в принцип ако извършват нарушение, аз имам право да снимам така нещо. А мен ще ви гледате колко е красиво. Там бутата е там. Бутат се, там също се бутат, не знам дали го виждате. Там. Ето сцената може да видите. Ето. Аз съм дошъл за антистудио в принцип. Само лед от тия деца нищо не се вижда. И от този мъж. Те ми извършват нарушение просто да ми заставаш на кофта. Как си е? Там. Там си има идеи, там може да се качат. Това е българска нормалщина за българското представление. Направо мога да кажа, ако няма да гледаш, няма смисъл. аз само да стига съм дошъл. Някакъв кар, Добре, мисля, че разбрахте какво става въпрос за това малко видеоклипче. Да, добре. Абонирайте се за канала Скамбанката, харесвайте видеото, оставете коментар, ако искате. Това е всичко от мен. Чао!